И сега виждаме солиста на Deadline. Как я хареса изпълнението? Трябва да свирим още. Кога ще е следващия ви концерт? Не знам, април месец може би. Кажете нещо за феновите си за Коледа. Трябваше да спрат стените. Очаквах повече. Така. Тук виждаме ритъм китарата на Deadline. Какво ще пожелаете на всички ваши фенки за Коледа? Да са живи и здрави, всичко най-добро и да слушат винаги рок. Точно така. Ето и незаменимия барабанист на Deadline. Доволен ли сте от изпълнението тази вечер? Да, явно има и други доволни. Ето и най-големия фен на Deadline. Кажи нещо. Ще има ли последствия от госпожа Колева това ваше изпълнение? Надяваме се, че няма, но не се знае за следващия концерт на мене. Ще се опитаме все пак да запази професионалните отношения с госпожа Колева и най-вече да запазим духа на музиката. Да. И да внасим на тема. Още имате ли чувства по музика? Аз не. Аз не знам, басист има. Само басиста ще го отнесе. Да. Разбирам, не. Добре. Така, кажете на вашите фенки, къде ще сте на Нова година? Нова година ще съм си у нас, свиряйки с моя осилател малък, 15 вата и може би пиеки една чаша вино с шеф Доме. Така? Такова не е една чаша вино. Не е една чаша, нали? Нищо. Това няма да го включим в интервюто. Помощник барабаниста тук гледаме. Добре, айде.